Здравейте хора, аз съм Георги, днес ще играем на Майнкрафт. Съжалявам, ако пак е гадно качеството, но... От OBS-а не мога да снимам, не ми се заснима глупавото екран. Така че да сме живи и здрави. Че... Хора, сори, ама не мога нищо да направя по въпроса. Ай сега, защо сме 4 мая? Късвам да съм поне сам или с някой там бахтъци, бахтъци. Диско, как правя чаша е макета? Дзън, дзън, а как правя банкомата? Кррррр. Тук горе няма ли друга машина? Не, няма. Има една майна. Как е тези бахтъци? Шики шики бум, лясо лясо пемба, шики шики бум, джанам джанам, опа! Раз, два, три, а шики, аре бегайте, маняци! Ви всичко грабете, маняк! Ай бегайте, аз нищо нямам. Хората. Аре, бегай от тук, бе! Бегай от тук, бе! Иначе ще ти удара една чанта на главата. Аре, бе, войно. Умра съм смачкана войно. Ай, сега това е моето. Разкарайте се, хора. Еее, гати хората, ама някакъс. Не мога като нормален човек да събера неща. Ако дойдеш тук си гей. Так. Хора, ако е гадно качеството, съжалявам, а не мога да го правя. Трябва да снимам от OBS-а. Е, браво на ваши маняци! Можете да опазите легото, като имахте и толкова много неща. Сега който умре, джиджи мама няк. Аз нямам де стайра, бахте. Да, сега имам вече. Леко бе! Разкол! Опа. Зад тебе бе, човек! Ей, по-болни мозъци от моите няма ли? Зелените ме атакуваха, тук шах да умра! Те с нашите... как съм в плъгата? Ай, няма казвам. Ай, че ми се чупи брадвата! Ай, стига бе! Маякис! Къде? Е, имаше още едно такова... Къде беше, бе?
Тук е 50 айра на един друг мап има за 40. При беше 40 ма така. Събстара хора да променя вече. Ще се постара за неща. Първо храната, после те с мангалчета. Трябва да взимаме блокове. Дишко, как правя чашата е бакета? Дрън, дрън. А как правя банкоматра? Банкомата. Банкомат, кичек. Само нашето лего няма, бе. Хай, стига, бе. Тринайсти ще ми трябва голд за послуг. Найден е, къде си ти, бе? Лаве. Напишете ми в коментарите какво искате да гледате, какво искате за следващото видео. Между другото, за Minecraft Survival зад кадър ще игра там, за да фармя материали и да направя оня материал, който не искам да бъде той, но ще го правя там да и ще видим. Надявам се да ви харесват видеята, които правя, и моля ви се, там долу има един червен бутон. Цъкнете го, пиши абониране или subscribe. Трябва да стане сив. Моля ви и лайк бутона. Моля ви. За 5 секунди работа. Да коментирате какво искате за следващото видео. Все пак. Пак за някой друг епизод да поканя моят приятел Килера 0069. Все пак, нали играхме вчера в неговия сервер, сега това е моя, нали? Не, аз съм ги създал, дем просто в моят сервер е това си игра Бедуарса. Ако искате, може и Skyblock. Много неща може, хора. Сега вие не искате. Гарис мод, ако се взема, може на нея. Но ако ми върнат парите, ако не, няма да се вземе, защото... Дох там пари за евротръка. Просто не ми се харчат други езични пари.
Да, Юрий, някой друг път, като ги намалят пак. Това ще бъде от мен, хора, и ще видим пак следващото.